Има една любов, която ни побърква. Привличане, което не можем да обясним повечето пъти. Срещате се и се разделяте постоянно, понякога без причина. Мълчанието, което боли. Това не е просто любов, е повик на душата. Една среща, която идва за да ти покаже нещо, но не винаги за да остане в живота ни, а за да ни даде уроци. Да ни научи какво е истинската любов. И някъде там започва нашето изцеление. Това е кармична връзка. Или може би пламък близак. Това не е просто едно влюбване. Това е нещо, което не се случва на всеки. И идва, може би, само веднъж в живота. За да е толкова мощно и толкова силно усещане, че се чувстваш, че познаваш човека отдавна. Сякаш го познаваш цял живот. Това е магията. Привличате се, издигате се, но се и разрушавате едновременно. Понякога това се случва, за да можем да се събудим. Тези връзки идват, за да ни научат уроци, не винаги за да останат в живота ни. Кармичната връзка по принцип е за урок, но ако останат, остават за винаги. И тогава започва истинското изцеление. Освобождаваме стари душевни договори, връщаме се към себе си без емоционална зависимост, без емоционална болка вече. Не е нужно повече да страдаш, ако не можеш да си с кармичния си партньор. Аз съм минала по този път и мога да те разбера и мога да ти помогна. Да не си сама в това пътуване. Кармичните връзки не се разбират със съзнанието ни. Те се чувстват. Това е силна емоция. Само сърцето и душата познават какво чувстваш истински. Само човек, който е преживял такава любов, може наистина да те разбере. Всички останали ще си мислят, че може би си луда, че може би не е правилно и защо оставаш в тази връзка след всичко това. Но аз те разбирам, защото когато е кармична връзката, е толкова силно емоционална, че не можеш просто да си тръгнеш. Защото душите се познават и защото имат уроци да учат заедно. Но това може да се излекува. Дай си тази възможност, този подарък на себе си, излекуваш тази кармична връзка, защото може да ти помогне или да сте заедно за винаги, отначало и щастливи, или просто да се освободите кармичните си договори и всеки да намери в крайна сметка партньора, който наистина ще му помогне да бъде щастлив, да бъде обичан, споделен, да живее истинската любов. Не любовта с манипулации, илюзии. Ако препознаваш, може би, нещо от себе си в това видео или някога си изпитвала нещо толкова силно емоционално, ще се радвам да го споделиш с мен. За които не ме познавате, аз съм Ивета, консултант и терапевт по личностно развитие и специалист по кармични връзки и женска енергия. Работя повече от 8 години с много любов и мисията ми е да споделя знанията си, техниките, които помогнаха на мен толкова много години, да мога да отработя много трудни емоционални състояния и връзки в живота ми. Мога да споделя знанията си, да помогнат и на вас, да можете да осъществите живота, който желаете. Повярвайте ми, всичко в този живот е възможно. Стига да го искаш, да го вярваш наистина, това означава, че можеш и да го постигнеш.